вставай сама, ей, чакай човек, вставай сама, хай, šta чакаме, ставай сама, хай, чакай човек, вставай сама, хай, šta чакаме, драги ме сме хурко, запознай с моята чирка, турси кърга дълга, даже баба ти тъюка, ходи даден тайно, отивай да се сурка, си чуели ти супова, ще ти е бабов, ай, взимай чантите и пътеките, прибирай съм към вашето града ми от леките, отдели съм за зетите, ту съм, клони слони под колата, милиони, гони, милиони, те мердастатни кварони, 120 свивам, сега ще се прикривам, масажирам те съм бата юки, играта така е в махалата, да им си хващате, запачвате си и хващате, като свършим, пършим. Насрещнало в Богданата, усеща всички речички с очетавана. На тъчо вама, добре ли е, май бива, от черното море цунами възалива. И ти пивави, живи здрави и късмет за напред. Наши и ваши изтука пернаши ги наред. И ти ся на това повикаш рап, ти чек жалко лек. Идваш ми малко мек. Няра си хориш. Хай, сама, хай. Чакай човек. Ставай сама, хай. Šta čakam? Ставай сама, хай. Čakaj човек. Нека този поздрав. Че?